Здравейте, приятели, абонати на моя канал. Ако случайно си попаднали на този канал и ако ви хареса съдържанието, което правя, мога да ми помогнете, като дадете по един палец нагоре и се абонирате за канала. Реших днес да направя една поредица от моята раница. Ще ви представя днес моята индивидуална аптечка. Индивидуална, защото всеки сам по себе си се изгубява по неговите потребности и за какво ще използва. Аз я използвам предимно, тя ми си закачена на раницата, за разходки, за пътуване, за риболов, за къмпинг. Общо взето почти винаги е с мен. Събрал съм в нея всичко необходимо, което аз мисля, че ще ви свърши работа за първа медицинска помощ. Знаете, винаги първа медицинска помощ е една от най-важните за действие. Все пак трябва да имаш някакви умения, но да започваме. Закрепена за раницата ми с две каишки, накрая с тик-так копчета. Сложил съм си тук една свирка, е така просто закачена е. Знаете, свирката винаги може да трябва, ако паднете от някъде, нали, носите съзнание, не мога да се движите, мога да почнете да свирите, да подадете сигнал и така да го намерят по-бързо и по-лесно. Тук съм сложил едно фенерче. Извинявам се. Знаете, през тъмната част на нощите да светнеш вътре, да видиш хапчета, превръзки, лепенки, каквото е необходимо. Тук съм сложил кръвната група. Знаете, при първа помощ винаги питат ако трябва да се прави нещо, питат коя кръвна група си, алергичен си към нещо и така. Започваме, отваряме. Така, вътре имам първото нещо е еластичен бинт. Знаете, почти за всичко може да се използва еластичен бинт в медицината. Да задържите превръзка, да направите турникет. В общи линии, ако имате някакви сващане, наранявания, болки, знаете, еластичен бинт бая дълъг е, но знаете за какво се използва. Така, тук съм сложил и противогрипни, парацетамоли за температури, норофени. Знаете за какво се използват, не е необходимо. Така, тук имам крем против изгаряне, дефамол. Знаете, повърхностни рани, изгаряне от слънце, намазвате там, където сте се изгорили и облегчава болката. Тук в тази кутийка съм сложил разтворими хапчета, имам витамин С, знаете, като за профилактика се пият, ако се почувствате зле. Тук имам един стар турникет, едно време ще смятам да го подобря с по-нов, но за сега седи вътре. Дано не се налага да се използва, но знаете, понякога живота ни предлага какво ли не. Тук в едно шишенце кислородна вода, знаете, за почистване на рани, дезинфекция. Необходимо е. Кое имам още тук? Йода сеп, йодова текстура. Знаете, за рани, за промиване на рани и така. Разбира се, с тази аптечка не може да правите операция. Това е за първа помощ. В тази турбичка съм сложил
различни прахчета. Аолини, немизали, болкоспокоящи, терафу, грип, смекта против диария, аналгин, всичко необходимо, което в ежедневието мога да го използваш. Лепенки различни размери и така. Тук това са клечки за уши, които вътре в тях чупят са тук. Това памучето се напоява, това е кислородна вода за промиване на ранички, нали? Това е йод. Знаете по китайските сайтове, ако са се интересували, има ги. Прочил съм си ги, ползвал ги при по-малки рани за дезинфекция. Тук е мъркавици, найлонови, знаете, слагате ги, ако е рана, нали, да не се замърси, да бъде по-стерилно. Така, тук надолу имам бинт, марли, два броя са, знаете, обинтуваш рана, глава, крак, ръка, всичко. Така, тук имам, това са води виетнамско чудо, крем, сега да не го отварям, едно време имаше виетнамско чудо, това е китайско чудо, пробвал съм го, загрява при болки, сващания, мисля, че е полезно, мъничко, компактно. Тук имам една ножичка, да режеш марли, бинтови, лепинки. Тук имам тампон, женски. Използва се за кръвоспиране от нос. Знаете, развива се, става дълго, като марля може да се ползва, стерилно е. За спиране на кръв от носа, за по-дълбока рана, прободна или огнестрелна, знаете, надува се. Тук имам лепенки така, за веднага да мога да се реагира, да не бъркам в пикчето. Тук имам тапички за уши, съм сложил по почивки, по пътуване, по командировки, знаете, могат да се използват. Тук имам болкоспокоителни лепенки, които се лепят на болното, на търтено, загряват. Купил съм си ги, вършат работа. Тук имам марли, различни размери, стерилни, запечатани. Знаете, марличката, слагате на раната, с бинта, с лекопласта, с лепенки. Тук имам лепенка, която е на дължина, реже се на различни размери, различни форми, както така. Тук имам бандана. Знаете, банданата почти за всичко може да се използва. За промивка, да намокрите, за привързване, да си привържете ръката, ако е скълчена, да обездвижите. За много приложения има тук картинки разни. И това е MRG отдялото. Моето е 2,10 на 1,30. Поръчал съм си ги от китайските сайтове. Знаете, в момента сега най-новото искат да имат в автомобилните аптечки, новото изискване е да има такова отдяло. MRG Blanket. Така, с това свършихме. Тук имам безопасни игли за качение. 4-5 броя са. Знаете,
за закрепване, да не казвам за закърпване на рана. И общо взето това е аптечката, мъничка е, компактна е, побира доста работи. Знаете, това си може да се отлепят, тук се залепят, се отлепят. Сластичка, фенирчето, готина, компактна, мъничка, супер е, вършим работа. И това е за днешното видео. Ако ви е харесало, ако може да коментирате, да се абонирате, да дадете по едно лайкче. Ако има нещо да добавя, може да пишете коментар, да премахна нещо ненужно, но мисля, че по моя вкус и необходимост съм добавил почти всичко важно. Благодаря много за тези, които са гледали клипчето. Леко успешен ден!